И всеки път се опитвах да бъда най-добрата. И така 25 години. Тя е най-добрата. Весела Лечева е сред 10-те най-велики шампиони в света в 100-годишната история на спортната стрелба. Когато казаха, че съм номинирана за стрелец на столетието, беше така шок за мен, защото като знам колко много други състезатели, колко много успехи имаха те, велики имена в спортната стрелба, и да се нареда редом с тях, да имам такова огромно признание, за да бъда избрана за стрелец на столетието. Чувствах се като човек, изпълнил мечтата си да бъде най-добрия. Признанието за най-титулуваната състезателка на пушка е закономерно. Лечева е 5 пъти световна шампионка и още 8 европейски титли, носител на 4 световни купи, с 2 сребърни олимпийски медала от игрите в Сеул и Барселона. На името на спортистката с най-сините очи са записани общо 17 световни рекорда. Впечатляваща статистика, към която прибавя и признанието на Световната федерация «Спортист на века». Да кажа, че съм се чувствала велика, силно казвам, никога не съм го усещала. Усещала съм се, както казват, на крилата на победата. Усещала съм този полъх и удовлетворение, щастие, удохотворение от това, че си най-добър или че си станал шампион. Но той е много кратък миг. В момента, в който слезнеш от стълбичката, вече всички погледи са насочени към следващото състезание, след следващото предизвикателство и препятствие. Всяка измината победа, следващата е много по-трудна и много по-тежка, защото трябва да я докажеш. Като всяко малко дете, и тя има мечти. Харесва волейбола, музиката, но баща й отредил друго. Среща я с пушката. Това беше родителска така настойчивост от страна на моя баща, който впоследствие беше дълги години мой треньор. Абсолютно никакво желание като едно дете на 11 години, което иска цял ден да играе в свободното време и никой да не мога отнема това време. Сведнъж се озовах в една тясна стаичка, тъмна, една мишена, една пушка в ръцете, изключително грубо, непривлекателно за едно дете, което мечтаеше да стане най-добрия волейболист по това време. Омагьоса ме, може би, тази игра на кой ще бъде най-добрия днес. Защото моя баща непрекъснато предлагаше някакви малки мини състезания в деня, дали ще бъде за най-добър изстрел и така нататък. И всеки път се опитвах да ги спечеля. И всеки път се опитвах да бъда най-добрата. И така 25 години. С тази детска мечта всеки ден да докажа, че съм най-добрата от всички. За музиката има специална теза. Светът не може без две неща, без спорт и без музика. Това е щастието пък да имам възможността да съчетаеш и спорта, и да имаш възможност музиката. Имала съм и такива авантюри да бъда на естрадната сцена. Първото й европейско злато е от Варна, 1985 година. Няма да забравя как дадах старта на състезанието и аз вече вдигам за първи изстрел. И 15 минути не мога да произведа първи изстрел. Такова напрежение. Не мога просто да си отпусна пръста да натисна спусък. Имах чувство, че спусък е 1 килограм. С първите две световни титли в златната колекция, Лечева триумфира на планетарното състезание по стрелба с пневматично оръжие в Зул, Германската демократична република. Пак там печели и трета, като отборен шампион на България. До 86-та година, в което световно първенство, вземах 2 златни медала и на двете дисциплини. Любимите ми дисциплина 3 по 20 с мокалибрена пушка и за огромно мое щастие станах първа и на въздушна пушка, което беше невероятен успех. Много трудно мога да опиша това огромно вълнение пред самия старт
И след това пък да излезнеш и да видиш, че си първи, това наистина нещо, което го пожелавам на всички да го изпитат. Весела Лечева печели 2 сребърни олимпийски медала от Сеул и Барселона. Казва, че те са най-ценни. Липсва и олимпийското злато. Това, което е необходимо, също и малка доза шанс. Българката пристига в Сеул 88-ма като абсолютен фаворит за златото. 2 години преди това Лечева е непобедима и недостижима и в двете дисциплини – от световно първенство, европейско и световен рекорд. Ако първата титла изпуснах за това, че тази огромна популярност, която имах тези години и то в Южна Корея, абсолютно неочаквано за мен, този небивал веден интерес към мен просто ме извади извън кондиция и не можах. Много трудно беше, много трудно състезание, много тежко. Това първия ми старт си спомня много добре. Как не можех да си стигна до огневата линия, заобиколена само от журналисти, интервюта и така нататък. Лечева заема едва 17-то място в стрелбата от 10 метра. Втория старт, 3 дена по-късно, ми беше много трудно да се събера отново, да излезна от това състояние, в което тази за мен много тежка загуба, защото всички очакваха златен медал. Аз даже не попаднах и в финала. Да излезна от това състояние, да се събера, за да мога да се концентрирам за следващия старт. И тогава успях да завоювам сребърен медал. Стрелбата от 3 позиции остава 6-та в квалификациите, но в финала българката записва впечатляващ резултат – 100 точки и 2 десети. Единствено, тя стреля само десетки. Само 2 точки не достигат за олимпийската титла. Може би това е най-страден сребърен медал на Олимпийски игри. Спортистката с най-сините очи и чаровна усмивка заема още едно престижно място в Сеул – в класацията за Мис Олимпиада. Остава втора, пред нея е само лекоатлетката Флоренс Грифит Джойнер. В Барселона през 1992 година успехите на Весела закономерно я правят отново фаворит за олимпийската титла. 92-а година е един мал шанс, който много малко хора знаят, но той се случва. Това, което се случи, да отложат финала с половин час, а после никой не каза, че тази заповед за отлагането се отменила и че се остава същото време за старта. И аз всъщност отивам на старта за финала 5 минути по-късно, когато всички вече са загрели, когато всички вече са произвели пробни изстрели. И това, че се задържах на второ место, тогава, че останах втора, това беше наистина, някак си свише всичко това нещо. Тогава виждаш как един труд 4 години може точно за един миг да бъде зачеркнат, да бъде похабен. Точно заради някакви толкова дребни, малки нещица, които могат да ти се случат в деня на старта. На първия старт в стрелбата с пневматично оръжие в квалификациите дава най-добър резултат. В финала обаче остава втора и отново сребро. Във втората дисциплина стрелба от 3 позиции Весела е 6-та. Един човек остава неизменно до именитата спортистка през целия състезателен път и кариера. Това е Николай Лечев, треньор и баща. Това е най-трудният момент. Твоят треньор да присъства и вечерта, да види дали си легнал времето, което трябва, дали няма да излезнеш на някой рожден ден. Той беше, може би, най-строг към мен, като негова дъщеря. И това беше трудно. Мечтах, разбира се, да бъда някой друг треньор, за да мога да имам повече свободно време. Така, но пък сега съм много благодарна. Макар, че ми е коствало от детството, годините, младежките ми години, но пък за нищо не съжалявам, бих ги повторила отново по същия начин. Какво предава Весела от любовта и хъса към стрелбата на своя син? Отначало, като малка, смятах, че това е много скучен и еднообразен спорт. Исках нещо по-емоционално, по-така завладяващо и много исках да стана един от добрите тенисисти. Така бих казала, че
беше изключително така желан от него спорт, 15 години тренира. Много се радвам, че успях да го свържам, може би за цял живот за спорта, защото той го ползва като хоби през седмицата, което е най-важно за мен, защото и самия му начин на живот става различен, когато ползва спорта като част от свободното си време. Пушката донесла толкова слава и успехи на спортистката е второто нейно аз. Как би я нарекла и какво име би й дала? Това е съдба. Съдба, защото определи целия ми живот да бъдеш концентриран, да владееш себе си това, и да го доказваш с пушка в ръце, което е за мен един от най-трудните спортове, защото изисква изключително хладнокръвие, което остава в целият ти живот. Затова казвам, че това е съдба, и която ми помага през целия живот. Лечева има обяснение за значимите успехи на нейното поколение, както и за сегашните епизодични. В основата на един успех това е системата. Имали сме добра и изградена система. Най-важно е методиката, която използваш. То ние разполагахме с едни от най-добрите разработени, изпробвани методики в годините, които са донесли успех. Защото много е важно всеки ден да знаеш за какво работиш. Не е само да работиш днеска 7 часа да си на стрелбището и да стреляш, а да знаеш защо стреляш и какъв точно детайл от тази техническа подготовка днеска трябва да изработваш. Подценяване днес от спортисти, това са плановете, програмите, които имах. Съща ми правеше една 4-годишна програма, която ми беше в стаята. Да. Ами, първата година какви най-важните ми състезания, втората и крайния дата е участието ми в Олимпийски игри. Тези 4 години ми бяха разграфени по месеци, по дни, по седмици, по дни, по часове. И аз знаех всеки ден и всеки момент за какво работя, за да мога след 4 години на Олимпийските игри да поставя най-добрия си резултат, който да ми осигури място в тройката. И другото, което ти трябва да имаш отдаденост на 100%. Пак казвам, аз не си спомням да съм била на рождени, на празници, да съм ходила по дискотеки, което така, изкушенията са много големи, да се пресед младежите, как всеки му се иска да разпусне в дискотеки с приятели. Това просто отсъстваше от моя режим. По-скоро тук липсват възможности за да създадем навици в децата да спортуват всеки ден. Да им дадеш възможност да избират от бат ли спорта, пък който иска професионално да се ориентира в някой от трите любимия си спорт, да му се даде възможност и условия, а другите поне да могат да имат възможност да ползват спорта през ежедневието си. Лечева и до днес остава близо до спорта. След края на състезателната си кариера, тя става председател на Държавната агенция за младежта и спорта. Депутат е в 39-то и 40-то Народно събрание. Всички спортни организации, спортните федерации, особено тези, които са в олимпийско направление, трябва да имат сигурност по отношение на средствата, които ще бъдат обезпечени за олимпийска подготовка, за подготовка на националните отбори, за подрастващи, за резерва. От съвсем малки, когато минеш спортното училище, след спортното училище, много големи таланти, деца имаме във всеки един от спортовете, отпадат само защото, когато настигнеш тази юношеска възраст, средствата са малко и ти трябва да се ориентираш да продължиш ли с спорт, където много голям е риска да не успееш да станеш световен и олимпийски шампион. И затова тук трябва да има възможност да бъдат подсигурени, да се чувстват подсигурени тези хора, за да могат наистина да отдадат това време, най-златното за тях, да продължат в спорт. Читам за пропуск през всичките години, мотивацията и подсигуряването на нашите треньори и специалисти. Всички сме виновни, защото трябва да се намери начин, по който те да бъдат върнати, нашите специалисти, или да бъдат мотивирани, онези, които искат да бъдат и могат да бъдат треньори, да
да останат в България, Велико Търново. Има клуб по стрелба, но няма треньори. Средствата са малко, средствата се така акумулират от такси, колко трябва да вземе от децата, от родителите, за да може да си направи и си формира някаква заплата. След като няма треньори, няма как да има и състезатели. Спорта ми даде много и аз не мога да кажа, че ми е отнел нещо. Весела Лечева между спорта, майчинството и политиката. Аз съм човек перфекционист и не съм се чувствала до край уверена и в състезанията, заставайки на огневата линия. Но пък винаги съм се подготвила много добре. Винаги съм била безкрайно изискателна към себе си, за да отговоря на очакванията. Познато ми е какво иска от мен спорта, какво очакват хората. Докато в политиката е много трудно да удовлетвориш очакванията на хората, защото няма вярно решение, няма как да бъде на 100% одобрението и няма как да бъде отчетено това, което правиш през всичките години, както е в спорта. А като майка мога да кажа, че моя син страдаше за това, защото бях дълго време отсъствах по лагери. Отнеми тази възможност спорта, може би, че нямах така тази връзка тясна с моя син, но пък да, разбираше, защото ме гледаше по телевизията, на снимки, така се радваше с мен. Взимах го по лагери, което пък беше хубаво, защото можехме да бъдем заедно и той така някакси се стана част от спортното семейство, част от спортната така атмосфера. Не можах да бъда една добра майка, която се грижи сутрин за закуската, за обяд, за вечеря на детето си. Да бъде така да се чувства обгрижено. Радвах се на добрата грижа на моята майка. Както всички големи състезатели пребягваха по това време до бабите. Формулата за успеха на Весела Лечева, която притежава всичко и то по-много от спорта, е... Цел, да си поставяш цел и желание, воля всеки ден да я постигаш. Да отдадеш всичко на тази цел.